каква кампания очаквате? Моята ще бъде позитивна, а по принцип какво очаквам? Кампаниите никога не са чистоплътни. Удари под кръста? Мене няма къде да ме ударят. Плътна съм. Бихте ли поканили останалите кандидати на дебат за града? Да. Това го казвам сега пред вас. Каня всички кандидати, да, за втори път. Аз нямам от какво да бягам в един дебат. Напротив, стрема се към него, защото мога да покажа нещата, които съм направила и тези, които те първа ще направя. Готова ли ви е програмата за... Да, готова е. Кои са основните акценти? Няма да ги кажа сега. Ние ще представим специално нашата визия. Тя ще бъде обсъдена. Между другото, аз ще посоча основните приоритети, които имам. Управленската програма ще я правя след изборите заедно с Общинския съвет. Мажоритарни или партийни ще бъдат изборите според вас? Моята кандидатура, както знаете, е издигната от гражданска инициатива. Винаги съм се възприемала по-скоро като мажоритарен, отколкото като партиен участник. Такова е моето виждане. Изборите за кмет винаги имат много висок мажоритарен елемент. Хората се съобразяват. Кой е насреща им, какви възможности има, по какъв начин се е доказал до сега в живота, какво е управлявал или не е управлявал. Така че това са важни неща. Все пак програмата няма да обявите, но различно от това, което явно на всички кандидати ще бъде в програмите за чист въздух, транспорт, озеленяване. Нещо по-специфично или различно, което смятате? Не, няма да кажа, защото не искам да ме преписват от сега. Аз имам какво да кажа. В един по-късен момент ще имаме специално кръгла маса, на която ще обявиме нашите приоритети, нашето виждане за развитие на града. Да, разбира се, моята идея е Русе 21 век, защото някъде се намираме в края на 20-ти. Как ще накарате, русенци, повече русенци да излязат, да отидат до урните на 27? Ами с много срещи, с това, че всеки един гражданин трябва да разбере, че неговия вот е важен най-малко заради това, за да противостои на вече купените гласове. Защото се знае, че в Селемете гласове, че са купени, в Родина гласове, че са купени, част от чародейките. Да, преди месец, за да не бъде свързано с изборите. Знаем и кои са купували, знаем и хората, през които са извършени тези покупко-продажби. И гражданите, ако искат наистина града да се развива добре, да се развива като съвременен град, да има визия, да има бъдеще за децата и внуците им, трябва да излязат да гласуват. Някакъв момент ще кажете ли кои са тези, които са пазарували? Те не са важни. Важни са тези, които са давали парите. Това имам предвид. Кои са тези, които са давали? Да, ще кажа. Ще ги съобщя и в прокуратурата, да видим дали тя ще се осмели да започне производство, защото всички избори са свързани с този грозен момент, но осъдените за купуване на гласове може би се броят на пръстите на едната ръка. Кога започва официално кампанията? Кога ще бъде откриването? Кампанията започва на 27-ми по закон, така че ние на 27-ми ще бъдем на педали, с срещи, защото това е основният ни ресурс. Ние нямаме голям финансов ресурс, събираме малки суми от граждани, от фирми, така че основното ни бойно оръжие ще бъде срещата с хората. Ако трябваше да свидетелствам. Ще регистрирам само кмета. Само кандидата в кмета. Да. Ще се радвам. Човек, като види, не важно да не се усмихне, защото се добронамерен. Напротив. Да, слушам.